В съвременния свят физическото и психическото здраве на хората е подложено на изключителен стрес. Преумората води до дисбаланс и липса на енергия, като често причинява болки в старите и мускулите. Хората, страдащи от преумора, обикновено се чувстват изтощени и имат сериозен енергиен дефицит. За справяне с тези симптоми се прилагат традиционни физиотерапевтични методи, като акупунктура, класически масаж и вакуумна терапия. Въпреки това, тези техники изискват висока квалификация на терапевта и специални условия за провеждане на процедурите. Освен това, много патологични състояния, засягащи мускулите, старите и вътрешните органи, трудно могат да бъдат разрешени единствено чрез външно въздействие. Ревитализиращият енергиен масажор ФОХОУ използва иновативна терагерцова вълнова технология, преобръщаща традиционния подход към подобряване на тялото. Синергията между терагерцовите вълни и термотерапията, използвана в традиционната китайска медицина, позволява дълбоко проникване на топлинните вълни и осигурява мощен загряващ ефект чрез резонанс на молекулярно ниво. Терахерцовите вълни са високочестотни магнитни трептения, които варират от 0,1 до 10 ТHz, като дължините им на вълната се простират от 3 мм до 30 микрометра. В обхвата на дългите вълни те съвпадат с милиметровите вълни, а в обхвата на късите с инфрачервеното лъчение. Този междинен обхват на радиация, който преди се използваше основно в строго специализирани научни области, благодарение на корпорацията ФОХОУ, вече е на разположение и в домашни устройства за здраве и красота. Терахерцовите вълни взаимодействат на молекулярно ниво с протеини, нуклеинови киселини, аминокиселини, РНК и ДНК, полизахариди и липиди. Честотата на трептенията в терахерцовия диапазон съвпада с честотата на биоелектричните импулси в човешкото тяло, което допринася за мощен лечебен ефект върху целия организъм. Ревитализиращият енергиен масажор ФОХОУ има термичен ефект върху три основни зони на тялото – стъпалата, ломбалната област и раменете. Той подобрява състоянието на старите, гръбначния стълб и вътрешните органи, които ежедневно са подложени на прекомерен стрес. Здравето започва от краката. Уникалната комбинация от три висококачествени компонента позволява топлината да проникне през краката, които са второто сърце на човека, и да се издигне до долната част на гърба и раменете. По време на термичното въздействие се отварят енергийни канали и цялото тяло се отпуска. Ревитализиращият енергиен масажор ФОХОУ е перфектната комбинация от съвременни технологии и знания на традиционната китайска медицина за енергийните канали, което го прави уникален и особено ефективен. Терахерцовите вълни са настроени на честотите на човешкото тяло, проникват дълбоко в клетките, предават вълнова енергия и предизвикват резонанс на ниво ендокринна система. Това стимулира производството на хормони, подобрява съня, укрепва имунната система и увеличава апетита. Технологията на магнитното поле подобрява кръвообращението, въздейства на нервните окончания и повишава енергийните нива, като действа на клетъчно ниво. Използването на биоелектрични импулси, в съчетание с древните познания на китайската медицина в областта на акупунктурата и различните видове масаж, спомага за бързо стимулиране на клетъчната активност и ефективно намаляване на болката. Технологията за нагряване с графен облегчава симптомите на възпаление и болка, като същевременно насърчава бързото заздравяване на кожата. Отрицателно заредените иони притежават дезинфекционни свойства, премахват неприятните миризми, пречистват въздуха, действат успокояващо и подобряват качеството на съня. 5 уникални функции в едно устройство. Индивидуален контрол на температурата. Различни режими на масаж и целенасочено използване на магнитната енергия. Апаратът осигурява цялостна грижа за здравето на кръста и раменете, прочиства енергийните канали, облегчава физическия и емоционалния стрес, подобрява настроението, съня и общото състояние на организма. Ревитализиращият енергиен масажор ФОХОУ ви помага да възстановите енергията на клетъчно ниво и осигурява ежедневна грижа за вашето здраве, възстановяване на жизнеността и постигане на хармония в забързания ритъм на съвременния живот.